отново с въпросите ви, скъпи приятели. Иво Георгиев пита, защо Тото Волф гледа състезанията от гаража, а не както другите шефове на отбори от стената пред боксовете. Ами това е решение на Тото Волф, което е свързано с желанието му да бъде по-близо до механиците, които евентуално се подготвят за спиране в бокса, изобщо да следи работата на отбора от задната част, а не те да са зад гърба му. И според мен те извеждат на стената, нали, основно рейс инженерите, стратега на отбора, Джон Медълс, който също стои. И Тото предпочита да стои, да наблюдава на повече, как да кажа, повече екрани, по някакъв начин да чувства състезанието по този начин. Не е нито задължен, нито някакво друго, как да кажа, усещане. Има до него стои Брадли Лорд, който е шефа на комуникациите на Мерцедес. Спомняте си, Жерон Дамброзио също беше от другата му страна, евентуално за да поеме поста, ако Тото реши да напусне, но Тото подписа договор да остане до 30-та година начало на отбора. И сега Жерон Дамброзио вероятно ще видим в съвсем различна роля в Ферари, но просто комуникацията, която той има с тези хора, в случая някакси той я чувства по подобен начин. Не знам дали примерно постоянната комуникация, която има с Брадли Лорд, по някакъв начин е важна за това какво после излиза като информация, като видеа, които знаете, Мерцедес прави няколко дни по-късно, на какво се набляга, дали те го обсъждат това в хода на самото състезание. Със сигурност Брадли Лорд е един от най-добре разбиращите спорта през аташета изобщо във Формула 1. Познавам го от толкова много години, когато още беше журналист, работеше в F1 Racing преди много години и постепенно наистина намери едно много интересно място в Мерцедес в момента. Често пъти, нали, виждаме някои от хората, примерно в хода на тренировките и рейс инженерите са около Тото. Тото просто избира тази позиция. Когато не е на състезание, приблизително той казва, че организира по същия начин подобен център в дома си. Мисля, че това е неговия начин да се концентрира по-добре и да следи всичко по-добре вътре от бокса, вместо да наблюдава прелитащите на старт финалната линия автомобили, нито по някакъв начин той оказва нещо или който и да е тим шеф, нали, знаете, на времето беше съвсем различно, сега просто с радиовръзката, която има, получава и пълната информация и знае точно какво правят хората пред него. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.